Ford Transit V5 дизел мотор. Монтаж на газова уредба. Ето къде е монтирано изпарителчето. Изпарителя. Тук става реглажа на газта. Газовия клапан. И ето как с една дюза се вкарва във въздуховода газта и се смесва с дизела, като по този начин се получава нужната икономия, която е около 30%. В същевременно се вдига и мощността на самия дизелов мотор. Значи това е V5 чист дизел. След като вкараме пропан-бутана в смукачелния колектор, чрез тази дюза, мощността се качва с около 10-15% на самия дизел. И автомобила върви все едно, че има турбина. Значително се вдига мощността.